Здравейте, приятели на класическото бръснене. Така май се вижда по-добре. Надявам се. За днес, любезно предоставено от Димитър Чоплешки, RX-V2, това е смугръсначка, ползваща артискуп нощчета, Asylum, или Asylum, не знам точно как се произвежда. Три части стомана, неръждаема, L316, удобна дръжка с добра накатка по средата. Един силиконов пръстен има, който внимавам да не загубя някъде, който мисля, че е добавен допълнително от Митака. Дръжката по спомен е стегло около 50 грама, колкото е и комплектът на главата, две части. Много интересна изработка. Гладки ръбове, ако може да се каже. Водещ жлеб, завършващ с резба. Надявам се ще фокусира. Високотехнологично изпълнение, бих казал. В една дръжка от четка Омега Проразум, която използвам за контейнер за използване нощчето. Тук ще извадя едно нощче, така и. Искам да покажа как ляга. Ето го. Ето е капачката, горната част. Така, в крайна сметка успях да куплирам всичко. Слагам пръстена и завивам. Смугръсначката е готова за бръснене. Другото нещо ново, което ще използвам днес. Бундоберт. Мостра, за която благодаря на Радослав Петров. Посредством Петър Джанов. Тя стигна до мен. Поотлежа няколко седмици. Исках просто да преминат първи впечатления на Пепи и други хора, които са пробвали чак тогава да пристъпя към употреба. Като си направих труда да се възползвам от една възможност, човек, който живее в ЮАР, се съгласи да закупи, да се организира нещо като обща поръчка и август месец, когато се прибира към България, евентуално да донесе продуктите или да ги изпрати оттам. Така че, който има желание, може да сигнализира. Та. Въпросният сапун усеща се лек ментол. Това е Boom Slang, така се казва. Ще разнеса много старателно дъното на мъга. Искам самия сапун да умекна. Той се усеща достатъчно мек. С овнешка лой е в базата. Както и прочетох преди да започне бръсненето, сигурност има лек ментол.
който може да бъде допълнен от различни aftershave с различна сила. Четка Омега 49 свински косъм, брада 9-10 дена. Ще намокля. Бих казал зелен тревист аромат, не много силен. Доколкото разбрах, акцента тук е самото качество на пяната, т.е. базата. Смело намах. Готово. Бих хидратирал още малко. Ако продължа да бия, най-вероятно ще се сгъсти доста. Да видим дали ще го направи за сметка на обема. Искам да кажа, че може да се сгъсти, но може и да увеличи обема. Стане доста по-въздушна, отколкото трябва. Изглежда доста добре. Вода. Просто за да се втични леко. Много приятен аромат. Бих казал средно силен, даже слаб. Усеща се леко щипане, вероятно от ментола.
ще добавя още вода задължително. Това не е първият сапун с овчовой, който използвам. Стърлинг също имат няколко такива. Този, който съм пробвал, е Scott's Pine Sheep. Много хубав аромат. Сапунчето доста добре се държи. Бумсланг. Поема вода, не увеличава обема, не се получават големи мехури, изпълнени с въздух. Доста добре, мога да кажа. Дали ще те боцка коралата Омега 49 сински коса или 9 дневна брада, мисля, че ефектът е един и същ. Огромно количество пяна. Само тук по лицето в момента има затриминавания. Впечатлен съм, честно казвам. Който не харесва ментол, обаче ще има проблем точно с този сапун. Сещам се за един човек. Бундоберт. Бумсленг. Asylum RXV2 Artist Club Нов Чакай. Доста се хлъзгат ръцете от сапуна, който полепил. Да видим дали ще се справи с 9-дневна брада. За сега никакъв проблем. Самовръсначката не се задръства.
нощето е на най-много две бръснения. Няма излишна агресия, няма неприятно усещане при съприкосновението на нощчето с лицето. Ще го кажа, без да бъда лош пророк, но се заформя едно много добро бръснене. Супер. Първото минаване мина прекрасно. Съвсем леко ще увлажня лицето. Ще убера остатъчната пяна. Като ще гледам да не я измивам, просто да я оставя на лицето и ще направя три минавания със сигурност. За да не похабя първо пяната, а и за да се постигне тотален BBS. При последващите нанасяния на пяна, след първото минаване, с тази четка няма да упражнявам абсолютно никакво разбиване на пяна по лицето, за да не си причиня раздразнение от самите косми на четката. Странично на косама ще почна първо с лявата ръка. Доколкото успях да разбера, Bull Ghost, производителят на Asylum, имат модел на същата самобръсначка, който работи с инжектор нощчета. Главата и дръжката изглеждат по идентичен начин. Разликата е, че главата е малко по-къса заради инжектор тип нощчетата. Харесва много шик инжектор. Самобръшначката. Модела 500.
Мисля, че блеснат прекрасно и най-вероятно по това направление. И самия Сайгон също ще е такъв. Много добре, много. Щедро нанасям от останалата пяна, защото ще остане и за канала. Бъде отмита. Ментола не е като при края джин. Защото част от пяната, която попадна върху окото ми, ако беше с края джин, до сега да съм се разревал. Много хубава пяна. Честно. Нямам никакви забележки. Една аналогия с името. Доколкото си спомням, Бумсванг, една доста небезобидна змия,
едно зелено влечуго, симпатично едно такова. Доста смъртоносно, разбира се. Ефекта, който се усеща след като изплакнах лицето, е много близък до този на края джин. Но при края джин е няколко пъти по-силен. Това е също като да смучиш бомбонче лукче и след това да изпиеш една чаша студена вода. Много свеж сапун. С не много силен, много приятен аромат. 10 точки за базата на сапуна. 10 точки, 9 точки за аромат. Даже 9 са много, нека бъдат 8. Не е нещо впечатляващо, но е приятен. За любителите на ментола това е добър вариант, но акцентът тук е базата. Аз не сложих много малко сапун, но практически най-вероятно с половината количество на това ще успея да направя пяна, защото както се вижда в мъда има още толкова. Бундо Берд. Заслужава си. Плеснах се хвалби и забрави стипцата. Две от 10. Усеща се. Но резултата е 100% от BBS. В 3 минавания. Artist Club нощче. Да кажем телето бръснене. Заредено и тествано в Asylum DX V2. Чудесен инструмент, както видяхме, става за по-дълга брада. Може би ще направя още няколко бръснения на по-къса такава. Се усеща ефекта от ментола. Да сме в зелената тоналност. Днеска ще използвам Брут Оригинал. Класически фужер. Много добро бръснене се получи. Доволен съм. Има някакво бегло сходство между аромата на Брут и на Бундо Берд Бундсванг. Като цяло кожата се усеща спокойна. Без раздразнение, въпреки стипцата, че даде отговор. Считам го съвсем нормално. Все пак 9 дена не е виждала нощ тази брада, тази кожа. Съвсем нормално. И за финал ще завърша с Tires Original. Който има аромат на кисела краставица. На краставица само.
чудесни. Благодаря още веднъж на Димитър Чоплишки за възможността да пробвам самовръсначката. Благодаря на Радо чрез Петър Джанов за възможността да пробвам Бундеберт сапуна, произведен в ЮАР. Желая ви приятни и меки бръснения, бъдете здрави!